Golf 4 1.6 мотор 2000-та година. Монтаж на газоинжекционна система Томасето. Ето виждате багажното отделение, как в левия край е монтирана бутилката, като по този начин се остава празно пространство за допълнителен багаж. Сега ще ви покажем и къде е монтирано самото копче. Ето къде е монтирано копчето за превключване газ-бензин. На удобно за водача място. Сега в двигателния отсек да видим как е монтирана самата газова уредба. Ето къде е монтиран редуктора.